Последният модел на Мерцедес от автосалона в Мюнхен, на който обръщаме внимание, е показания още на 10 май в Штутгарт концептуален EQT. Типично за електромобилите от серия EQ, светодиодните фарове са свързани с светеща лента. Гумите са 20 нацолови, а ванът е дълъг 4 метра и 95 см, широк 1,84 и висок 1,83. Плъзгащите врати отварят лесен достъп до втория и третия ред седалки. В двойното дъло на багажника има интегриран лонгборд, изработен от алуминий, украсен с лъчеви звезди. Задвижването на Mercedes EQT става от електромотор с мощност 204 конски сили и 362 Нм. Блокът с акумулаторни батерии с капацитет 100 кВт осигурява автономия по стандарта WLTP до 405 км.